готови сме да посрещнем и следващия зрител. 2:20 имаме още време, което е готино, страхотно. Ау, в ефир ли съм? Да, добре дошъл в ефир. Здравей, аз се обадих предишна седмица по гласа, дали можеш да ме познаеш кой съм. Дай първа буква. М. Н. М, М. М, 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 М. Мишо. Не, аз съм Митко от София. Митко от София. А, Митко от София. Митко, извинявай, приятелю, аз така малко ми е трудно в момента да помня, нали, всяко едно обаждане, но по време на играта ще ми се избистрят нещата. Ти от Левски ли беше? От кой квартал беше? Значи нямаш абсолютно никакъв проблем. Знам, че аз общува с страшно много хората, така че не се притеснявай. Важното е, че пак сме свързани заедно. От кой квартал ни гледаш, Митко? Много си любопитен от лагера. От лагера? Да. Митко, супер, много готино. И аз живея там. Познаваме ли се? Не, аз не съм те виждал никога. Спрямо. Аз хода не видим там. Нямам кучета, не ги разхождам навънка. Верно ли? Къде живееш в лагера горе-долу? До тези дипломатическите. Малко по-нагоре. Аз съм малко по-надолу там към игрището, към спрайтовете, където събирам. Сетих се, да. Да. Е, там някой път мога да дойдеш да изпием по едно кафе. Добре, ще те... Аз не пия кафе, ще те черпа бира, защото го заслужаваш, защото си много добър и си абсолютна легенда. Това ти го казвам с най-добри чувства. Големи думи, голямо нещо. Благодаря ти за милите думи. Ние всички сме... Да, така си. Искам да ти кажа и още нещо, че ние се запознахме на ланч партито на песъците. Ти ме знаеш, аз, нали, ти хвърлих тази... И за Quake 2, и тази идеята за Quake 2-ката, нали си спомняш, ако сеш? Да, помня. Супер, вече ми си така, съвсем ми се избистри картината. Коя е? Ясно. Ето тук е тази камера, да. Почнахме да разчупваме с камерите. Значи колегите горе в апаратната не спят, както винаги. Какво? Аз, понеже... кажи, да не те прекъсвам. Не, нищо. Вики ми е донесъл някакви готини неща. Това ли искате? Какво ми е донесъл Вики? Да я скрия. Добре, бе, как ще я скрия? Само да видим Вики какво ми е донесъл. Вики ми е донесъл... Служете надпис реклама. Вики ми е донесъл някакви много готини чипсове. Да ги скрия ли? Що? Безпокойно, те не се четат надписите. Плюс това са някакви неизвестни продукти, които според мен не са... Това е тайна, секрет. Вики, много си готин, мерси. Вики е донесъл много вкусни неща, сега ще почерпиме с нашите зрители. Нали мога да се почерпиме тук? Супер. Може, как. Мите, да скачаме в играта, какво ще кажеш? Искаш ли още нещо да кажеш, извинявай? Да, по принцип искам да кажа още нещо. Значи аз гледах самата игра и тези загадките ми се виждат страшно трудни и няма да бъда полезен толкова да ви помогна. И ако може, предпочитам още малко да си използвам времето да ти кажа и още неща, ако не възразявате. Заповядай. Ще ви бъде ли интересно, като идвам следващата седмица в студиото за PSP да ви покажа ретро играта, която ще прави на Дидо ревю, става въпрос за Soul Reaver. Според мен ще ви е много интересно да я видите на PSP, как изглежда играта. С удоволствие, приятелю. Дръсни едно съобщение на Facebook. Ще се свържим през седмицата с теб, за да се организираме. Ти вече ни писа, нали? Да, аз писах в Фейсбука, но ти не си отговорил, защото е имало страшно много... Не съм стигнал до отговор, но знам кой си. Знам, че така искаш да представиш играта в ефир и ще го направим, ще те свържа с Слави, Дидо и другите мои колеги, за да дойдеш тук на живо в студиото, окей? Окей. Надявам се нещо, че не съм нахален и че не ви... В никакъв случай. В никакъв случай не си нахален, няма нищо по-хубаво от споделянето и се радвам, че се чувстваш част от нашата общност и се радвам, че ще видим на живо в студиото следващия петък. Окей,
Окей, добре, аз ви желая страшно много успех и все така да ни радвате с хубавото си присъствие. Е, направо ни докосна сърцата. Благодаря ти. Благодаря ти. Чао, чао. Всичко най-добро. Ако можехме в момента да видим предаването, погледнато от, примерно, гледната от перспективата на пето или шесто измерение, щяхме да видим едно така наситено с енергия пространство, в което са свързани много души помежду си, комуникацията се води на всички нива, включително и в Twitch, по телефона и някакси по разни невидими такива нишки. Next TV е един наистина голям заряд, една платформа, която ни обединява и така съм изключително щастлив, че успяхме да стартираме това предаване в ефира. Вие гледате Box TV, сегмента се нарича Мис сега, защото сме в ранните часове на съботния ден и това означава, че главоблъсканиците продължават. Преди да чуем следващия зрител, още веднъж благодаря на Вики за страхотните неща, които ни е донесъл. Даже ще опитам от този много готин снак с вкус на пица. Алгусто пица, мед пица, мак. Много готино, супер. Така, чуваме се с следващия зрител. Ало. Чуваме ли се вече с следващия зрител? Ало. Има вкусна пица, наистина. Ало. Да, здравей. Здрасти, здрасти. Аз съм много малко дилей. Много малко какво? Много, много лек дилей, така ли? Да, ми да, лек дилей имаме. Я да го измерим. Как ще през телевизията? Чакай сега, сега ще измерим дилея. Ще дигна ръка и ти ще ми кажеш кога съм я вдигнал, нали? Абсолютно да. Едно. Десетина, 15 секунди. 15 секунди. Поносимо, колкото да се скрием от чудовището. Абсолютно да. Идеално, значи всичко е ток. Така, да. Виждаме сега играта. Ние се намираме пред статуята с символите. What are Добре. We doing here, sir? Какво правим? Ами, значи да, имаме тук малка идея. Така. Значи и тази статуя да гледаме. Да. Да, ами на нея да цъкнем веднъж. Да завъртиме и това триъгълничета да са най-отгоре. То да е отгоре, така ли? Ага, да. Значи още веднъж? Да, веднъж. Само веднъж. А, само веднъж? Чакай сега. Кое триъгълниче? Двете триъгълничета ли? Да, да. Часовничето, айде. Добре, завъртаме го така, че да остане отгоре. Само веднъж. Не. Ти искаш... Дай да го въртим. Извинявай, но понеже има дилей. Сега ти искаш този двойния триъгълник да застане отгоре на 12 часа, така ли? Абсолютно да. Така е вече. Готово. Муцка, перфектно. И аз го виждам като хората, да. Хубаво. Моята идея е, т.е. нашата идея е, понеже, нали, в главната зала, където е колоната, да. Нали, има знаци там на земята. Точно така. И аз в принцип, помня, че на една врата, където бяха знаците, които кореспондират с другите знаци. Да. Ало. Да. Точно на този, който сочи към тая статуя. Да. Да. Кореспондира часовнището. Добре. Най-сетне, да. Още малко проби в пъзъл. Връщаме ли се в залата надолу? Да, връщаме се, да. Така, сега на къде? Да. Ми сега трябва да отидем пак някъде към оная порта, така че вдясно. Към оная дупка трябва да идем като цяло. Дясно. Тук слизаме при втората статуя. Ми нека да видим. Защото аз още не го виждам това. Да, тя отново е с този символ на 12 часа. Така сме за. Ми ние не го знаем точно какъв е, така че трябва да отидем през дупката и да видим как даха пак всичките символи на цяло. Верно ли? Да, така трябва да се случи. Ех, добре, на къде сега, защото и аз изключих. Ами, добре, мисля, че беше надясно от тая статуя. Надясно. Тук са някакви мумии. Така.
май не беше насам. Не беше май насам, а? Я да видиме. Да се върнем пак към тая. Тук е залата с рибата. Връщаме се. А, къде е залата с рибата? Да. Някъде до залата с рибата беше. О, извикаха лошия чичко, криеме се, нали? Да. Скри се там. Криеме се, защото лоша работа. Абсолютно, да. Да погледнем през това време. А, ето назад е пробитата стена. Вие ще е зад нас. През нея. Да, да влезнем през нея. Добре, само изчакваме да се разминеме с шефа. Дадат. Че проблем. Изчакваме. Не е зял, нали, че аз съм много сигурен. О, не, намери ни тоя. Ужас. Добре, давай да бягаме. Не можем да бягаме, за съжаление. Отдръпваме се. Дали ще мога да минем през стената преди да ни е такова? Не. За съжаление, не. Просто не става. Да, много драма е, никак не го виждаме. За съжаление, не става. Къде беше сега последния сейф? Да, къде беше? Къде беше последния сейф, след като бяхме завъртяли? Я да видим тук дали сме завъртяли. Да, тук сме го завъртяли. Какво сме завъртяли? Само ами да символа, който каза двата триъгълника нагоре. Така, добре. Ами пак да се опитаме да стигнем до... Ама ние сме май при друга. Това е друга статуя, май. Другата статуя ли? Я да видим нагоре по стълбите ли трябваше да се качиме? Да, значи тук сме по-близо всъщност, като цяло. Да, напред. Само напред към тия... И сега трябваше да минем... Вдясно има един тунел тук с... Вдясно, да, вдясно. Така... Само напред, да, само напред и стигаме до там. Така. Така, само да ги видя, че не ги виждам много добре. Така, лекичко се отдръпваме. Това е като някаква кука, е като някакъв плик. Да. Това, дето е почти триъгълник, ама не баш, е някаква сточка. И последния само да видя. Ето е като мерник. Най-дясния искам само да видя. Да, ето го вече. Така, той е като някакъв въздух. Хубаво, добре. Да се върнем в главната зала през тая тайна порта, която е тук през тая дупка в ляво. Дупката в ляво. Да. Къде беше някакъв... дупката? Ето я, тя е в дясно всъщност. Да. Провираме се, слизаме долу. Да, в другата порта. Извинявам се, аз малко ми е забавено. Така. Предполагам нагоре по стълбите. Ами и аз така предполагам, малко да го видя. Да, напред. В ляво не влизаме в залата с рибата, нали? Продължаваме напред. Не, продължаваме към колона. Там с колоните, където беше. Колоната, дето е в центъра. Подминаваме ли тук статуята, която е вдясно? Ами за сега да. Първо да си оправим онази първата, дето е при стълбите, нагоре. И тогава ще върнем към тази. Нагоре. Да, и може да влезем там. Не беше нагоре, ами в другата посока, нали? Да. Опа, видяха ни и се скриваме веднага. Скриваме се тука. Или дай към стълбите. Или да бягаме, така ли? Абе. Не. Не. Това не трябваше да се случва. Наистина не трябваше да се случва. Много неприятно. И пак ще трябва да го направим. А лошото е, че не може да избягаме. Сега ще видим тук дали ще ни последва. Стълбите трябва да се бяга. По тези стълби? Ами май, да. Да, към тия стълби. Точно към тия стълби нагоре няма мога да се качи тон много добре от това. Сигурен ли си? Ами, ще съм сигурен, да. А той... Ама тя май нашата го гледа, това е в момента... Не мога да погледна на... надолу. Обаче той според мен някъде ни чака, ето тука. Еми, ако ще ни чака, давай надолу. Ако ще ни чака, да умираме по-набързо така. Да умираме по-бързо. Ами, ако ще те. А, той е някъде зад нас през цялото време, брутално. Невероятно, наистина. А, еми,
Това е положението, братле. Умряхме ли? Умряхме по много позорен начин. Еми, изчака на достъпите. Видяхме го, сега беше грозно беше. Добре, дай да направим един последен опит, защото определено ще успееш да ни измъкнеш от тука. Казвай сега на къде. Така, къде бяхме? Играта, колеги, още малко така. Е, сега ще видиш и ти играта. Върнахме се при статуята и продължаваме напред. Да, напред. Така, и сега къде? Точно напред. Да. Така, после надясно мисля, че беше. Надясно, точно така. Нагоре по стълбите, след това пак надясно. Така. Видяхме символите, така? Да, на символите през дупката. Да, беше вляво. Долу ще направим един хубав сейф. Да, може да направим един хубав сейф. Може и тук, пред тези символи също. Няма да е лошо, но да, няма да. Ето, правим един хубав сейв в момента. Така, и продължаваме нагоре по стълбите, както ти предложи миналия път. Внимаваме за животното. Внимаваме за животното. Подминаваме статуята, каза ти. И слизаме надолу в ляво по другите стълби, така ли? Да. Към залата. Към основната зала. Така, какво правим в залата? Така, отивам при тези стълби с другата. Той в ляво мисля, че беше. При металната врата или в дясно? Не в ляво, в дясно, извинявам. Добре. Я го виждам. Така, и продължаваме напред. Така, сега сме вече при другата статуя. Да, добре. Иначе там правим часовничето да е най-горе. Върткаме там. Двата триъгълник. Да, часовничето. Да. И се връщаме обратно, предполагам. Да, връщаме се към залата и там, откъдето дойдохме, демек в ляво се води, мисля. Към другата статуя с въртящия диск. Така, в ляво казваш. Мисля, че беше в ляво. Да, и да видим тук всъщност символа на земята, кой е. Да видим кой е символа на земята, добре. В ляво е куката. Куката е символа, да. Това куката като плик. Писмо. И се връщаме обратно към статуята, нали? Точно така. Така, ето ни към статуята в момента. Така, да сложим лика, който това е правоъгълнището с странната. Съм много сигурен. Я да го предвижда. Да, един път май трябва само да. Добре. Да. Един път. Така. Да, един път. Защото се като се обърнем и сам така, да. Точно един път. Добре, готово, завъртяхме го. Така, сега според мене... Една, трябва да се върнем в залата с символите на земята. Добре, която е къде? Точно зад нас. Зад нас? Да. Да, все е едно. Момент само, за секунда, защото идва приятелчето. Абсолютно, аз не го виждам още, ама... Сега ще го видиш. Видях го, да. Опа, той обаче ни видя, защото ние не сме скрили добре. И по-добре да се скриме на някое по-хубо място. Ей, гати, зоркия тип. Да, абсолютно. Идва шефа. Дано да не ни види. Дано. О, видя ли. Лошо работа. Карай, ние севаха. Не ни върви, обаче ние направихме един сейф. Я направо му влез на той да те уби. Влез му с имръците направо. Сега ще релоуднем играта. Така. Сега тук той ни видя. Освен да се скриеме на някакво друго място. Да го поизчакаме малко, да. Някакво по-готино място. И там, вдясно. Там беше много добро място, дето скри втория път. Е много добро, ама че сега да видим. Той, надявам се, няма този път, не ни видя, което е хубаво. Сега ще видиш как ни подминава.
Да, подминаване, току-що. Така, и ние можем да излезем и да отидем на къде е сега? Към символите, които са на Земята. Залата са символите на Земята. Така, там какво така, правим? Да. И все още виждам, ще ти кажа. Къде стигнем там. Трябва да видим точно от среща. Аз съм много сигурен дали сме ходили там. От среща? В ляво, където е символ на Земята, който прилича на столб с един крак и една точка в него. Добре, там сме вече, въпреки че има закъснение. Вече сме при този символ, така. И там какво правим? Ами продължаваме напред. Да видим какво има напред. Че ние малко не виждаме. Някаква решетка ли има? Какво има? Заключена. Само това ли има? Аха, тя е заключена, че преди това нещо друго. А, може би това е от другата. Аха, добре. Да се върнем пак в залата. Да. И да отидем в единствения вход, който не сме ходили. Да мек това с вълничката или нещо от сорта. Да мек наляво, тук. Точно. Да. Статуя. Има ли статуя? Да. Добре. На вълничката беше мерника. Така. Трябва да го направим мерника да е отгоре. Завъртам един път. Втори път. Трети път. Перфектно. Така ли? Добре, правим един бърз сейф. Така. Okay. И какво остана? Сега трябва точно в другата посока. В дясно? Не, точно назад. Назад. Обръщаме се пак в залата. Добре. Не там дупката. Имаш какво да се върнем обратно ли? Не, май не обратно. Не, в залата с символите. Да. Така. И... И... Не, всъщност тук беше дупката, да. В това с вълничката, в коридора с вълничката. Да, дупката е тук надолу и мисля, че вляво. Да, точно така. Да идем там и да минем пак през дупка. Ох, чай, че съм малко. Много добре се справиш, даже мъничко ще оставим още, за да ни изведеш от това, да. Така, сега сме долу в залата и тук на къде? Така, от тука само напреде. По стълбите нагоре. Така. След това мисля, че вляво. След това в ляво, добре. Тук правим пак един сейф. Ляво. В ляво. Така. Нагоре по стълбите или в дясно по тунела? В дясно. Към статуята. Да, точно така. Така. Така, този... Това беше с стълчето без крак, не знам си. После, значи триъгълник, който не е баш довършен там. Трябва да е нагоре. Триъгълника трябва да е нагоре, така ли? Да. Който не е баш довършен. Така. Но, чудесно! Какво стана? Стана ли? Когато се отвори, да. Yes! Супер! Добре! Приятели, ти... Да има нещо. Няма да ти отнема това удоволствие да минем през вратата. Евентуално, къде отиваме сега? Благодарим. Сега излизаме от този коридор, т.е. назад. И в другия коридор, същото. По стълбището. Може да сейваш, да. Тук ми кажа, че е хубаво да се сейва. Да, сейвай, сейвай. Сейваме, добре, сейваме. Непрекъснато, така. И сега къде? Я в дясно. Вратата отворена. Така, да. И ти, приятелю. Това е саркофаг. Има нещо, което блести и свети вътре. Чувам тик-такъш звук. Аха. Но какво има в саркофага, ще разбере следващият зрител. А ти си просто уникален, братле. Просто нямам думи. Много, много добре. Понякога, да. Много добре ни преведе в тия лабиринти. Супер си. Какво каза ти, че си от София или не? Откъде? Ние нищо не казахме за това реално погледнато. Дилян се казвам, от София съм с брат ми и приятелката му и ви гледаме, да. А те как се казват? Мартин и Светла. Марто, Пепа, правилно ли чух? Светла, да, но няма значение. Светла.
Супер. Да, елате ни някой път на гости тук в студиото, а? Какво ще кажеш? Ами ние идвахме вече. Какво? Ние вече идвахме даже. Кога бе? Ами мисля, че вторият път. А. Третото предаване мисля, че беше. Значи се познаваме. Еми пак идвайте. Имаме и вече... останахме до края, да. Имаме вече Барбарон, има къде да лежите. Отделца ще вземе сега с... Може да дойдем пак, да. Чакаме ви с нетърпение. Още повече, че ще ви подготвим някаква много хубава награда, така солидна. Добре, благодарим. Благодаря ви за обаждането. Бяхте страхотни. Чао за сега. Благодаря. Чао.